Здравейте хора, в днешното видео аз ще си избирам аутфити, понеже скоро заминавам за София. Може би ще има влог, не знам, може да има. Часът в момента е 6:36. През нощта, мисля вечерта. Днеска сме сряда, да, четвъртък сме... Не, да, утре е четвъртък, утре сме на училище. Аз заминавам в София петък и се връщам май сряда, четвъртък не знам за около една седмица ще бъда там. Да. И сега си избера аутфит. Така. Да се хидратираме с... Айде да почваме. Така. Първо да започнем с нещо за Хелън, което си го бях харесала. Не знам дали малко не, но сега ще го покажа. Понеже ние с мама и тати ще бъдем, в смисъл ще тръгнем на Хелън, искам просто аз ще минем през село да останем през там, ще си поговорим малко с бабата на дядо, мама и тати имат малко работа на село и аз през това време съм си подготвила грим. Прическата ще я направим утре, една колежка на мама ще ми направи. И аутфит съм си избрала, но майче се пере или на простора, не знам, тя да взема. Роклята, която съм си харесала... Малко е странна. Да. Не знам. Ето тази. Мисля, че като те облека ще изглежда много окей. Той така си изглежда окей, да. От това служи една блузка, понеже в София е майче по-студена от Сурусе. Да. И отгоре може би ще метнете това, което пак е с такова прозрачно и ще се отива. Е такова малко горнище. Да, мисля това да бъде облека за химия. Да. Отделно ще имам всякакви бижута, които ще ви покажа може би на отделно видео. Да, това бяха дрехите за химия. Сега нека да вземем дрехите, които аз ще нося, смисъл, нали, като излизаме. Да. Ще взема ето този пуловер. Не пуловер, да е някакво като се едно... да кажем пуловер. Да. Ще взема ето тези дънки. Да. Отделно сега ще взема и няколко чифта чорапи, нали, все пак не трябват. Носи такива, нека просто чорапи такива. Разбира се, дълги такива. И да. И розови. Да, и това. Чета чифта, предполагам, че ми стигнат. Ще взема още. Взимам още едни розови и такива. Вземам още 4. Да. Там. Ще взема подници и бело. Да, нека да отиваме към същия. Още едно. Нека отиваме към същинско. I share that I'm like, your body is so sweet. Това трябва да го правя в хладилника. Не в гардероба. Така. Човек, чуди се дали да взема този пулвер, който не знам защо е на обратно. Това вече е
пуловер, защото е такъв отвътре мек. Да, бе, не знам как се нарича точно. Значи, сега фърчат някакви бели космичета. Така. Ето този носич розовия. Не знам дали да го взема, но аз много розово не нося. Но, мисля да го взема. Окей. Трябва да видя времето какво ще бъде в София, за да знам дали не взимам някакви къси панталонки. Някаква тениска или да не знам. Мисля да взема ето тази блуза, която е... Ще ми стане ли? Да. Не съм виждала това. Ще ми стане, да. И тази, която има дупка сърце. Ето. Не знам я. Не знам дали. Абе, ще си помисля. Как видя времето какво? Защото тази блуза е смисъл много тънка. Не, това е клинч. Добре. Your body is so sweet, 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 and by me. Значи това ще бъде... Аз по-много малко дрехи си взимам. Отделно взема... едни други дрънки, едни панталони. И още някакво чифта... панталони. Така. Да.